Приказка за скакалецът Денди. Имало едно време на света един скакалец, който се казвал Денди. Той бил ужасен горделивец. Още от малък той се учеше да скача с другите скакалци, но винаги скачаше най-далече, с големи скокове. Учителят му казваше: Денди, трябва да се научиш и на по-малки скокове. Не, отговарял той. Аз съм специален скакалец и обичам само големите скокове. Така и не се научил да прави по-малки скокове. Веднъж скакалецът излязъл да поскача малко на поляната и срещнал охлюва Оливия. Не ти ли омръзна този бавен живот? Попитал го скакалеца. Цял ден пълзиш и освен всичко носиш каштурката си на гърба си. Какво говориш? Отвърнал охлювът. Аз обичам да пълзя. Харесва ми да съм охлюв и особено когато вали дъжд, раковинката е най-уютното и топло място. И освен това, аз никога не закъснявам за вкъщи. Надявам се, разбираш какво имам предвид. Да бъдеш охлюв е толкова прекрасно. Какво пък, казал Денди, за вкусове не споря. И подскочил толкова далеч, чак на 30 сантиметра. Всъщност той наистина бил един прекрасен скачач. Всички скакалци скачат добре, но Денди можел да скача на цели 30 сантиметра. А това за него е едно огромно разстояние, защото самият той бил 10 пъти по-малък от тези 30 сантиметра. И все пак имало нещо, което той не можел да прави. Той не можел да прави малки скокове. Винаги скачал на 30 сантиметра. Скок 30 сантиметра. Скок 30 сантиметра. Докато разговарял с охлюва, дошло време за обяд и Денди решил да се прибере вкъщи. Той бил почти до своята къща, не повече на 10 сантиметра. Но не можеше да влезе в къщата, защото всеки път се засилвал, скачал и с неговите 30 сантиметра прескачал къщата. За щастие наблизо бил охлюва и когато бедният Денди започнал да губи търпение и ужасно да се ядосва, охлювът му казал: виждаш ли, Денди, охлювите имат с какво да се гордеят. В крайна сметка те се прибират вкъщи без никакви проблеми. Охлювите имат много добри сърца. Стига да не са станали с левия крак. И тогава предложил на Денди: качи се на гърба ми и аз ще те отведа вкъщи. Денди много се зарадвал, седнал на гърба на охлюва и той го завел до неговата къща. Благодаря ти, казал скакалеца Денди. Сега разбирам, че големите скокове, това не е всичко на света. И скакалецът разбрал, че понякога малките стъпки са по-важни за достигане на успеха. Хубав ден!